Заповед номер Р-103-194 от 20.11.2012 година. На основание Закона за висше образование обявявам за правоспособни магистри лекари, възпитаници на Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов Варна от ВИПУС 2012 година. Ректор професор Красимир Иванов. Доктор Иван Ангелов Тризлов. Още старите римляни са казали през трудности към звездите, пераспера ад астра. Доктор Тризлов премина през всички 6 трудни години на следването и достигна своя първи звезден лик. Златен Хипократ на Медицинския университет Варна. Нека да желая да достигне и звездите на Млечния път.